деца, скъпи родители, уважаеми гости! Аз не мога като Джо и Джак да подреждам марки и подаръци, но мога да изпълня приятното си задължение да ви приканя всички заедно да изпратим отиващата си година, с така да се спомним за всичко това неприятно, което ни се е случило, и да се опитаме да го забравим веднага. В нас да останат само хубавите спомени и надеждата, че дядо Коледа ще ни доведе една нова година по-радостна, по-щастлива, по-успешна за всички. Нека всеки един от нас си намисли едно голямо желание и да поискаме то да бъде изпълнено. За това обаче ни трябва светлина. И аз мисля, че заедно можем да я потърсим. Хайде да повтаряте след мен. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, обърнете се, 1. Благодаря ви от сърце.